Всяка перфектна пица започва с една идея и завършва с безупречно изпичане. Това е силата на професионалната технология от Фимър. Създадена в Италия и проектирана за професионалисти. Независимото управление на горните и долните нагреватели позволява прецизно настройване на температурата. Защото професионалният резултат никога не е въпрос на случайност. Две независими камери и максимална производителност без компромис с качеството. Огнеупорните каменни плочи съхраняват и разпределят топлината равномерно. Надежност, на която можете да разчитате всеки ден. Независимо дали приготвяте десетки или стотици пици. Защото професионалната кухня не прави компромиси. Тя избира оборудване, което работи със същата отдаденост като хората зад него. Италианско качество. Професионална производителност. Безупречен резултат. Валенсия 96, вашият партньор за професионалната кухня.